самото сърце на Стара Загора, величествено издигаща се над благоухайните лепи, символ на града, ни посреща сградата на старозагорските хали. През 2024 година тази емблематична за града ни сграда отбелязва своите 90 впечатляващи години. За своя юбилей на 4 февруари, когато е било нейното откриване, тя беше озарена в множество светлини, за да напомни на старозагорци за своята интересна история. Всъщност изграждането на градските хали в Стара Загора е част от така наречения трети строителен етап на града от освобождението до 9 септември 1944 година. Тогава през 1927 година е приет новия градоустройствен план, който слага категорична забрана за строителство на сгради по-ниски от 2 етажа в централната градска част. Ново планиране на кварталите има и всъщност тогава е взето решение, за строителството на по-големите знакови сгради в центъра. На банките, на новата пощенска палата и съответно на халите, като Общинския съвет има разногласия къде точно да бъде сградата на халите и окончателното решение е взето през 1929 година, когато кмет на Стара Загора е Васил Карагьозов. Определено е мястото на изток от градския дом, от старата община и от театъра. Това място се оформя така като едно средище в центъра на града. Тук е и площад Независима България, който всъщност е средище на обществения, на културния, на политическия живот. През 1937 година площада е кръстен на престолонаследника княз Симеон Търновски. И именно тук е решено да бъдат направени градските хали, като през 1930 година е обявен конкурс за тяхното проектиране. Още докато се разглеждат проектите, така старозагорският архитект Христо Димов изказва някои несъгласия и с проектите, с мястото, но всъщност тук е мястото на старата чаршия. Тук са дюкяните на месарите, на дюкяните с зеленчуци, така че е подходящо точно за такава сграда. Проекта, който печели всъщност конкурса, е на архитект Генчо Скордев и архитект Елена Варакаджиева, по-късно Скордева, немски възпитаници. Специалистите определят сградата като така носеща духа на късния флорентински ренесанс. На нейното място се е намирала и сградата на първата пожарна на Стара Загора. Дълго време Христо Димов не одобрява проекта, пише в местните вестници. Смята, че няма как такава голяма търговска сграда да бъде на 2 етажа. Стълбите били прекалено стръмни, прекалено неудобни, много опасни през тежките зими тогава в Стара Загора. Но в крайна сметка сградата е направена. За времето си сградата е била една от най-красивите сгради в града. Стара Загора следва примера на големите и модерни градове – да се изграждат големи магазини, градски хали. Площта на сградата е 1450 квадратни метра. Тя е на 2 етажа с централен вход от изток, до който се стига чрез масивно каменно стълбище. Фасадите са украсени с ренесансови елементи. В североизточния ъгъл е издигната 4-етажна кула. Освен за декоративен елемент, тя служи и за резервен водоизточник, тъй като в нея е монтирана голяма щерна за вода. В кулата е била разположена цистерна за вода и това е нейната цел, да има собствен водоизточник самата сграда, за да могат да се ползва за хигиенни нужди, месарите, рибарите да могат да мият вгясите си.
тъй като Стара Загора, въпреки че вече е водоснабдена, има изграден водопровод, често изпитва така нужда за вода. Често града е бил на воден режим и по този начин по-големите сгради са гледали да се снабдят със собствени водоизточници. Така се появява сградата на халите, един от символите на Стара Загора. Нещо друго интересно, още тогава в нея монтиран много модерен за времето си хладилник, в който се е съхранявало месото, местните граждани са можели да съхраняват срещу определена сума и собствените си местни продукти. Това е съобщено в медиите, нали, че могат да ползват хладилника и за собствени частни нужди, и той се е ползвал дълго време по този начин. В самия основен салон тук на втория етаж са били отделени магазинчетата, нали, на месари, на рибари. На снимките се вижда, че всяко едно от тях е разполагало с собствена чешма, за да може да се поддържа хигиената. Сградата е изключително модерна за това време и дълго време се ползва като хали и като търговски център. Като на долния етаж пък е бил така един от големите магазини за кафе и захарни изделия тогава. Любимо място на старозагорки, които идвали да си купят ароматно смляно кафе, че оставали на приказки и така, нали, прекарвали няколко часа тук. Благодарение на халите, централната градска част започва да се развива, започват да се строят и по-големи сгради. Срещу халите пък се е намирал така знаковия фризьорски салон на семейство Бонджеви, също много посещаван от старозагорци. Така че, нали, това мястото се превръща в така любимо място и за пазаруване, и за разходки на старозагорци. На последният етаж е имало идея да се поставят часовници, но тя не се реализира. От върха на кулата, най-високата точка за времето си, се открива великолепна гледка към града. Сградата на халите се намира на територията на древната Августа Траяна и съвсем близо, нали, тук от запад минава и крепостната стена, от юг минава крепостната стена на Августа Траяна, така че при разкопките, нали, се открива част от антични сгради. Както вече споменахме, тази красива и значима за града ни сграда нямаше да я има, ако не беше екипът от архитекти Елена Варакаджиева, Генчо Скордев и Петко Цветков, които в началото на 30-те години проектират различни сгради. В периодът между двете световни войни работата в архитектурни екипи е честа практика. Тримата се събират от 3 края на България. Елена е от София, Генчо от Казанлък, а Петко от Плевен. Сградата, в която се намираме, ние се намираме в една от залите на тази сграда. Тя съществува тази година, се навършиха 90 години от нейното създаване, откриване. Човекът, който е измислил проекта за сграда, се казва Елена Варакаджиева Скордева. Всъщност тя и нейният екип така създават този облик и така събират различни елементи. От една страна хващат европейският вече модерен подход и смесено с нашия възрожденски пък стил. Така че в архитектурен план сградата изглежда точно заради това различно и част от архитектурния модернизъм, който има в България по това време. Елена Варакаджиева Скордева прави това съчетание от различни стилове и печели този проект. Всъщност, така с поне колкото знаем и сме чували, всички са били много впечатлени от самия проект. През годините е имало различни варианти за преустройство на халите. Пак отново основният проблем е, че търговската част е на втория етаж, че стълбите са неудобни за по-възрастни хора и клиенти.
Имало идея и за преустрояване, за дострояване, както се е случило с Димчевото здание и с сградата на пощата, нали, където са изградени по още един етаж. За щастие, тук нали, сградата не е пипнала, тя е запазила автентичния си вид. Да, имало идея да бъде разрушена, нали, след като изгаря и старата сграда на общината. По новия градоустройствен план на Стара Загора се е смятало, нали, че тези сгради трябва да бъдат разрушени по целият тогавашен булевард Руски, за да отстъпят място на по-модерни сгради, но за щастие тя се запазва. През 1999 година се взема решение сградата на халите да бъде отдадена под наем. Има различни предложения за предназначението й. Да остане супермаркет, детски увеселителен комплекс, библиотека, център за стимулиране на селско-стопанското производство от региона. След много обсъждания, Общинския съвет на Стара Загора взема решение халите да се превърнат в художествена галерия. На сградата е направено пълно архитектурно заснемане от архитект Емил Василев и по проекти на архитектите Иван Георгиев и Иван Райнов. След сериозен ремонт на 20 май 2002 година тя е официално открита. От 2002 година в нея се помещава художествена галерия Стара Загора. В нея се съхраняват над 5000 произведения, живопис, графика и възрожденски гравюри, икони и скулптура. Имаме в нея обособени 3 зали, които са за постоянна експозиция. Трите зали са различни една от друга. В едната имаме живописни произведения в хронологичен вид от 19 век до днешни дни. Зала графика, по същия начин, в която се намираме в момента. Също една постоянна зала, икони, която се намира на долния етаж на галерията. Имаме 2 зали за временни експозиции. В тези временни експозиции съчетаваме различни дейности и изложби в галерията. Годишно от 20 до 25 изложби се случват в нашата галерия. Като постоянните експозиции не се сменят, много рядко се случва това. И тези 2 зали за временни експозиции служат за това да бъдат показвани и бележити наши автори с техните годишнини от тяхното рождение и такива, които са гостуващи изложби, автори от съвремието до днес. В галерията има няколко отдела, в които е включен и научно-спомагателен фонд, който всъщност подпомага вече нашата научна дейност и работа. Галерията отскоро развива образователни програми. В рамките на тези образователни програми те са концентрирани към ученици, както и към възрастни, разбира се, но основно в различните възрастови групи на децата и в помощ на учителите и училищата. Има няколко години ремонт. През 2002 лятото е открита първата изложба в градската галерия, която е била художницата на Стара Загора, която, между другото, любопитен факт е при затварянето от предишното място, където се е намирала. Всъщност последната изложба е била отново художницата на Стара Загора, така че така е било един реверанс към авторите, които всъщност първоначално събират първите колекции в галерията. В своята история Старозагорската художествена галерия е организирала над 1200 експозиции и изложби, част от които са гостували в почти всички галерии на България, както и в музеи на изкуствата в Чехия, Португалия, Великобритания, Русия, Индия, Германия, Сърбия и много други. В галерията имам бележити имена, но като цяло концентрацията е върху старозагорските автори.
И разбира се, това е естествено. Всъщност те първите експозиции така или иначе са били подреждани от старозагорски автори и са били събирани, всъщност техните колекции са събирани от тях самите. Така че разбираемо е да бъде наблягано на старозагорските художници. Разбира се, има и известни имена като Владимир Димитров Майстора, примерно, които също присъстват в нашата експозиция, но основно концентрацията е върху старозагорски автори, като Георги Славов, Димитър Гюдженов, Георги Стефанов. Така че може да се разгледат постоянно. Те са в тази постоянна част от голямата зала. От 2004 година Старозагорската галерия е основен организатор на Балканското квартинале на живописта "Митовете и легендите на моя народ". С богатството на своите фондове, експозиционна и популяризаторска дейност, тя се нарежда сред най-значимите художествени галерии в страната. През месец февруари 2024 година в художествената галерия бе открита изложбата "Госпожо архитект", която разказва за ролята и делото на архитект Елена Варакаджиева в изготвянето на архитектурния план на сградата. Експозицията включваше 17 пана с документи, рисунки, чертежи и мултимедия. Ние в началото на годината всъщност открихме изложба 90 години от създаването на сградата и през тази една година, благодарение на тази изложба, все повече хора започнаха да питат за самата история на сградата. Имайте предвид, че тя е от сградите, които са част от този архитектурен модернизъм и са запазили голяма част от първоначалния си облик, т.е. не са изцяло преоформени и преконструирани в нещо друго. Затова хората всъщност им е интересно да знаят повече за историята на сградата. Това е една малка част от живота на тази емблематична сграда – сградата на градските хали. Надяваме се да е достигнала до вас, да ви е докоснала и дано това да я съживи и удохотвори пред вас с нейните спомени и истории.